Спрях тук заради промяна в дълбочината и отново някакви малки рибки на 50-тия метър. Сега пуснах при мамката, потъва вече, да видим дали ще предизвика интерес още по време на пропадането. Не, за съжаление. Никой не се вдигна да ни посрещне. Сега да видим някой дали ще ни изпрати. 32 метра удар с зъбки, ама само я проведах. Не можах да я закача въобще, около асиста е съдран. В смисъл жулено като отстира. Това ми удари на 10 метра над дъното. Много улекна. Идвай, много хубава стира. Да, началото. 48 метра. Точно 48. Ми удари на горе-долу на 40-тия метър. В смисъл 10-тия метра над дъното. И нищо освен дребни риби на екрана. Нищо.